хубав гардероб в коридор. Съответно трябва да има места за закачане на външните дрехи. Използваме този лост, на който може да се закачат доста закачалки с дрехи и съответно допълнителни отстрани закачалки. Следващата част, разбира се, за да има пълен достъп до вътрешната част, е по този начин. Много рафтове, които събират много неща и стандартна дълбочина гардероб, който има и отгоре отдолу места за допълнително събиране. Тук имаме такъв вариант за прибиране и на двете врати. И по този начин се отваря целият гардероб.